Това видео е озаглавено "Основни елементи на музиката". Преди това нека да разкажем и поредния анекдот. Веднъж Паганини излязъл от парижки ресторант и повикал файтон да го отведе до хотела. Кочияшът, който познал прочутия музикант, поискал такса 50 франка. "Как 50 франка?" възмутил се виртуозът. "Това е скандал." Кочияшът отговорил: "Вие, маестро, свирите само на една струна и получавате за това 5000 франка на вечер, така че можете да дадете и повече." "Ето ви тогава 10 франка", казал Паганини, "а сега ще ме повозите на едно крило и тогава ще ви дам останалите 40 франка. Не случайно правя видео, което е посветено на основните елементи на музиката. Необходимо е да им обърнем специално внимание, защото те ще са необходими, като музицираме и участваме в киртан в ролята на водещ или следващ. Основни елементи на музиката са мелодия, хармония, ритъм. Мелодия. Завършена едногласна музикална мисъл. Мелодията характеризира различните музикални произведения. Хармония. Наука за строежа на акордите и техните взаимоотношения. Тези акорди са непосредствено свързани с мелодията така, че когато ги свирим заедно, те са в съзвучие. Ритъм. Движението, което се поражда от организирано редуване на различни по времетраене тонове. Ролята на ритъма е много важна, защото той е този елемент, който изгражда рамката, конструкцията на мелодията и хармонията. Той създава усещането за организираност във времето. Мелодията мисли, че е ясно. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Мелодията. Когато прибавим акорди, това вече става хармония. За тази мелодия това са следните акорди. Харе Кришна, Харе Кришна, Кришна Кришна, Харе Харе. Сами виждате разликата. Акордите дават звучност, обогатяват. Тоест, ако сравним с рисуването, с една четка само сме нарисували някаква линия. Когато сложим цвят, това все едно сме сложили акорди, хармонията. А пък ритъма, за същата аналогия с картината, ритъма това е рамката на тази картина. Никоя картина не може да стои, ако няма рамка, така че ритъма дава тази пулсация. Държи мелодията и хармонията в определена ритмична структура. Често заедно с ритъм може да чуем и думата метром, т.е. те вървят, така да се каже, ръка за ръка. Метром това е пулсацията в музиката и може да се сравни с сърцето в човешкото тяло. Съставени от силни и слаби метрични групи. Редуват се силни и слаби времена. Как ритъма и метрома се отнасят към мелодията, може да се види на следната схема. След като усетът за ритъм е толкова важен, можем да използваме уреди, които ни помагат да го развием. Такъв уред е метрономът, който отмерва еднакви удари във времето и чиято скорост може да се регулира. Може да бъде механичен, а освен това съществуват електронни приложения и апликации, които често са комбинирани с тунер, програма за настройване на музикални инструменти. Аз лично използвам апликация, защото е най-практично. Метрономът отмерва равни времеви удари, но понякога се налага да използваме различни метрични групи. Най-популярните, използвани в настоящия курс, ще опиша и демонстрирам сега. А по-подробно, различните времеви трайности на нотите ще бъдат обяснени в раздела "Линейна нотна система". Преди да разгледаме характерните метрични групи, нека да разгледаме ритмичната група от 4 осмини. Всяка осмина има половин време, или ако отмеряме с ръка, има един мах. Мах надолу, мах нагоре. Друго характерно е, че се редуват силни и слаби времена. Силното полувреме е означено с акцент. В дадения пример има 4 полувремена. Първото е силно, второто е слабо, третото е относително силно, а четвъртото е слабо. Нека си представим така. 4 осминки, всяка осминка има един мах. Когато бяхме в училище, така учиха да отмеряме времето. Надолу, нагоре. Надолу, нагоре. Мах надолу, мах нагоре. Мах надолу, мах нагоре. Това е едно полувреме. Това е цяло време. Полувреме, цяло време. 4 осминки може да ги изразим така. Една осминка, втора осминка. Трета осминка, четвърта осминка. Четвъртина с точка и осмина. Четвъртината има едно време, точката прибавя половин време и осмината
още половин време, общо 2 времена. Как се образува, може да видим в тази схема. Тези 4 осминки, за които говорихме, 1, 2, 3, 4, когато слеем първите 3, се получава така. 1, 2, 3, сливане, четвърта. Звуково това представлява така. Та, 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 та. Иначе по-отделно са така. Та, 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 та. Като ги слеем, се получава та, та. Пример за четвъртина с точка и осмина. Шри Кришна Чайтanya Прабху Нитянанда Шри Адвайта Гададхара Шри Васади Гор Бхакта Вринда. Ако забелязахте, ето, Вринда, та. Друга ритмична група е синкоп. Ритмична група, при която акцентът се измества от силното на слабото време. Това отклонява стандартната ритмична структура и се появява ефекта на люлеене. Най-често се среща в стиловите джаз, фънк и латино. Как се образува, можем да видим в тази схема. Значи, та. Сливайки втората и трета се получава така. Та. Отбелязал съм, това създава малко измества ритъма, характерно е за джаза, за фънка, музикалните стилове. Типичен пример за синкоп е Дамодараштакам. Та, нама мишвам, та. Това е пример за синкоп. Друга ритмична група е двоен синкоп, който изглежда така. Характерен елемент е и триолата. Макар и много по-рядко може да срещнем триола като ритмична фигура. При триолата двуделната нотна трайност се разделя на 3 равни части и вместо на 2. Обозначава се с цифрата 3, което се пише над или под ритмическата фигура. Ще го обясня по този начин. Говорим за надолу-нагоре, надолу-нагоре. Когато за едно време надолу и нагоре вместо 2 ноти и свирим 3 ноти, тогава това се получава триола. Тоест вместо та, вместо тия 2 ноти и свирим 3. Та. Това се нарича триола. По-рядко се среща в нашите мелодии. Ако някъде по-късно, когато започнем да свирим мелодии и се срещнем с тази фигура, ще ви я покажа. Завършваме с поредния анекдот. Известен композитор тръгнал на разходка, но се сетил, че в негово отсъствие може да дойде някой приятел. А затова окачил на входната врата бележка с надпис: "Ще се върна след час." Когато се върнал, видял бележката, възкликнал със съжаление: "Колко жалко! Не ми остава нищо друго, освен да чакам."